Добър вечер. Започва денят у НЕР. Аз съм Ганиел Ангелова и тази вечер с продуцент Гергана Маринова поставяме акцент върху важните теми от България и света. Чака ли ни втора вълна на безработица? Отговорите от бившият социален министър Иван Нейков. Близо 49 000 зрелостници се явиха на матура по български език и литература. Коментар от директорът на столичното 119 училище. Академик Михаил Арнаудов, Диан Стаматов. Ходовете на политическите партии след кризата. Анализ от политолога, доцента Стойчо Стойчев. Исторически момент. Частна ракета с хора на борда излетя към космоса. Говори ръководителят на българският екип в ЦЕРН, професор Леандър Литов. Лондон няма да подкрепи покана на Тръмп до Русия за срещата на Г7. Анализ от доцент Александър Сивилов, специалист по съвременна история. Време е да започваме. Държавата ще дава 610 лева на работодател, ако не е безработен. Коментар от бившия социален министър Иван Нейков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. За тази мярка, която цитирах в анонса, са отделени 160 милиона. Господин Нейков, добра ли е тази мярка? Достатъчно ли са парите? Да. Ще се реши ли проблемът с безработицата? Всъщност, това е мярка, която много години е използвана и без вирус. Става дума за субсидирана заетост. През годините имаше много и в момента има програми по линия на оперативната програма Управление на човешки ресурси, в които отделни програми се финансира създаването на такива субсидирани работни места. Вероятно, това е било причина, тъй като тази мярка е проверена, тя работи през годините. Вероятно, това е била и причина ръководството на Министерството отново да се обърне към този инструмент. На базата на опита, който имаме от предишни времена, да, може да се каже, че тази мярка би могла да свърши работа точно в такива моменти да бъде укротен на вълната от безработица. Сега, особеното в случая е, че трябва винаги програмите субсидирана заетост са били насочени в някаква индустрия или към общините, те да създадат заетостта. А сега, вероятно, трябва да очакваме в някакъв момент по-голяма яснота, тъй като това е първи анонс, че ще се използват 160 милиона, а дали ще стигнат, как да ви кажа, зависи от това какви мащаби си е поставила програмата. Между другото, например, ще първата мярка... Ще има ли интерес от страна на работодателя, да, към тази мярка? То това е основното. По този повод, ако погледнем статистиката, ще видим, че беше предвидено в началото на извънредното положение, т.е. втората половина на март, се стигна до решение за над 1 милиард лева да бъдат използвани по повод програмата 60-40, така да я наречем, и други такива подобни програми. А те са използвани 20 милиона до този да. Момент. Така че на вашия въпрос дали ще проявят интерес работодателите, всъщност за сега по-скоро виждаме някакви резерви в работодателите. Добре е, че Министерството на труда, как да кажа, реагира на възраженията на работодателите. Виждаме как през месеците и през седмиците на кризата, как постепенно програмата 60-40 тръгна с по-малки отрасли, по-малко отрасли, с по-малко пари за компенсиране. След това се допълниха осигуровките, увеличиха се отраслите. Последните дни се чува, че и в сферата на транспорта ще бъде предоставена тази мярка. Тоест, добре е, че има чуваемост към проблемите и това помага мярките да станат по-ефективни. Но или е била, как да кажа, грешно прекалена много... Ли? Да, точно. Или е била прекалена голяма, как да кажа, стреса, че ще има много голям пик на безработица, за да стигне до такава огромна разлика между предвидени пари и изразходени средства, или нещо в мярката още не е нагласено, за да може работодателите масово да я ползват. Сега, тук е интересно, че има различна оценка на тази мярка от синдикати и от работодатели. Синдикатите единодушно казват, мярката работи. Работодателите казват,
не работи, защото вижте, използвали сме, както правилно казвате. 20 милиона до този момент. А то е кандидатстването е до 30 юни, след 29 дни. Така че истината е, може би, в това, че мярката свърши някаква работа, но може би имаше свръхочакване към нея, че едва ли не всеки работодател ще тръгне да... И след последната тристранка и работодатели и синдикати обаче настояват за разширение на тези мерки. Не защото само... разбрахме и за грантове, и за малки предприятия, сега и за средните предприятия. Само, че се оказва, че условията, критериите са толкова рестриктивни, че не може хората да се възползват. Госпожо Ангелова, значи, кое е интересното в това развитие последното? 3 месеца след началото на кризата, може би вече станаха, и изведнъж се появява искане за пакет от 50 мерки. Което може да означава само едно, че и партньорите, и работодатели, и синдикати, как да кажа, оценката им, дали ще кажат или няма да кажат, това е друг въпрос, но оценката им за действащите мерки е, че не вършат работа, за да се стигне до, как да кажа, такъв... Нови 50 мерки, 50 мерки и дайте. То сега. Да, докато ние твърдяхме, нали, бисера в короната беше 60 на 40. И изведнъж виждаме от тези, които са заинтересовани от мерките, няма такова нещо, давайте нови мерки. Така че от тая гледна точка имаме време да видим какво ще стане. Още повече, че има един риск. Риска е да решим, че като сме дали толкова пари, всичко ще е окей. Всъщност, къде е риска? Нашата икономика е толкова много отворена, че каквито и пари да наливаме в субсидирана заетост, ако не работят партньорите, една Италия, трета, четвърта икономически партньор на България, ако Франция не е наред, Германия. Ако в Германия се разлюлеят нещата. Само, забележете, само от една от индустриите, която се срути в старите страни членки, автомобилостроенето, рухнаха, покупките на нови автомобили паднаха с 75%. В България някъде около 150 хиляди работещи са заети в индустрията за производство на елементи за автомобилостроението. И една огромна част от тези хора или бяха уволнени, или бяха в платен, неплатен отпуск, спрени производства. Тоест, това е доказателство, че до голяма степен излизането на българската икономика от дупката... Зависи от другите икономики. Зависи, абсолютно. Всички сме просто вързани една за друга. И от тази гледна точка ще бъде грешка, ако кажем, ето, една мерка, втора, 50 мерки и всичко ще е наред. Нещо би ли могло да бъде работещо от тези 50 мерки, последните на тристранката? Защото бизнес иска повече пари, иска ги по различен начин. Тази мярка постоянно казва, тя не е работеща 60 на 0, 60 на 15, някъде чухме 80 на 0. Значи, ако ползваме примера на предишните кризи, да речем, най-близката беше 2008-2010. Но тогава държавата нали не даваше пари? Не в такива размери. Пак даваше, защото пак хората, които загубиха работа, получаваха подкрепата от фонд Безработица. Пак имаше програма за субсидирана заетост. За бизнеса било. Да, за бизнеса не е имало. За бизнеса в този смисъл не е имало подкрепа. По-скоро подкрепяха банките тогава, държавите, за да, тъй като беше финансова криза. Но искам да кажа един от изводите на тази криза, който не бива да смятаме, че като е различен произхода на кризата, този резултат няма да се случи. Това, което беше заявено на базата на изхода от кризата е, че всички индустрии, всички държави, всички компании, които след кризата бяха с по-добри резултати, отколкото преди кризата, го направиха на базата на по-висока конкурентоспособност и по-висока квалификация на работниците си. Квалификацията беше локомотива, който изтегли държавите, икономиките от предишната криза. Сега, за съжаление, не виждам акцент в тая посока. Инвестиция в капацитета на хората. Това е нещо, което дори ако щете да кажем, ама няма, защо те хората не си загубили капацитета за 3 месеца. Значи, всяка криза трябва да се използва. Най-големите
промени, най-радикалните промени в трудовото право, в осигурителното право, те се правят по време на криза или по повод на криза. Ние сега се надяваме, че просто всичко ще мине, ще замине, е морето, нали, туризма, ще се оправи, така чуваме ли такива приповдигнати прогнози? И есента просто всичко ще е наред. Ами ако не е наред? Ако има втора вълна? Да. Дори и да няма втора вълна, ако ние пропуснем момента да направим тези промени, които трябва да бъдат направени, просто отново ще окажем на опашката. А имаме изключителна задача. В момента почти е решено последно напасване с още няколко държави има, за да се стигне до една подкрепа от страна на Европейския съюз в аз просто не мога да се представя числото, такива мащаба. Огромни милиарди. И в това число за България също 13 милиарди 300 милиона. Да, 13 пари. Милиарда ще дойдат извън оперативните програми. Ние за 7 години усвояваме между 10 и 12 милиарда. Сега за 4 години получаваме други 13 милиарда. Но как ги получаваме? До октомври месец ние трябва да кажем на Европейската комисия за какво искаме тия пари. Ето това ще питам. Как ще ги харчим тези пари? Как приоритетно ще ги разпределим? За грантове, за кредити, на бизнеса, на физическите лица? Колко важно е това разпределение? Сега сме да са ни живи и здрави децата. Днеска честит празник 1 юни. Ние до септември месец трябва да имаме национален отговор. Държавата трябва да каже пред Брюксел, искаме ги парите, тия пари, ей за толкова. Даже аз виждам какво прави Унгария и Чехия. Те в момента готвят програми, ако им дават 15 милиарда, те се готвят за 20 милиарда. Значи, час по-скоро, незабавно трябва да започне дискусия в обществото. Този огромен ресурс, за какво ще го ползваме? Защото, пак казвам, остават ли буквално 3 месеца, от които половината ще подкрепяме българския туризъм и ще сме по морето. За 3 месеца ние трябва да измислим, не да извадим и изступаме от пръха стари проекти, а да измислим... Които са неработещи явно в тази криза. За да не ги финансира Брюксел, значи има някакъв дефект, но нови. С какво българската икономика след кризата ще е по-конкурентно способна? Ето на това трябва да дадем отговор. Нямаме в момента отговор на този въпрос. А защити ли държавата физическите лица? Защото разбрахме от омбудсмана, че една голяма част от хората са били притеснявани от колекторски фирми. На фона на това, че една получи 75 милиона и ние не знаем с тези пари какво се случи. Върнаха ли ги? Отговорът е по-скоро не. Този въпрос беше преди коронавируса. Ще го дъвчем сигурно и след кризата, защото майче останахме единствената държава в Европейския съюз, която няма законодателство за фалита на физическите лица. Фалита звучи ужасно, почти като трилър, само че фалита е помощ. Фалита е подкрепа да не се превърнеш в вечен длъжник на колекторски фирми, на банки, на други кредитори. На бързите кредити също са притеснявали хората. Да. От тази гледна точка, това даже не е, не трябва да е кризата здравната да е повод да го решим този въпрос. Въпросът е много по-голям, отколкото кризата. Именно да създадем такива правила. Да, защото тук няма закони, вие сте прави. Ние нямаме законодателство в момента, въпреки много парламенти, много проекти, ние на практика в момента нямаме модерна уредба на банкрут, на фалит на физическо лице, което, пак казвам, звучи страшно, но то всъщност е инструмент за защита на физическото лице. На голяма част от европейските страни го има и то отдавна. Значи, изглежда лобито на кредиторите в България е по-силно, отколкото лобито на длъжниците, за да не можем да стигнем до тая ситуация. Смисълът на това законодателство е, когато се изчисли, че тази личност, този човек не е в състояние да върне този кредит, който е получил, да, тогава през закона се започва едно намаляване, едно опрощаване на базата на възможностите на този човек, на неговите задължения и по този начин му се помага той да престане да бъде длъжник. Ето това част по-скоро трябва да бъде има направено. Има такъв законопроект на ВМРО, ще видим дали ще бъде подкрепен от мнозинството в Народното събрание. Аз поне помня още 3 различни законопроекта, които не минават във вече в трети парламент.
А бизнеса може ли да бъде достатъчно гъвкав, така че да се преструктурира? Независимо дали ще има втора вълна, обаче може да има втора вълна на безработицата. И много експерти предвиждат такава. Между другото, ако погледнем статистиката в момента на Националния осигурителен институт, ние виждаме, че втората вълна даже преминава в момента. Тоест, минахме през втора вълна. Значи, погледнете как започнахме. Февруари около 22 000 нови безработни. Март 24 5000. Април 88 000 нови безработни. В май още не са излезли окончателни резултати, но там безработните ще бъдат някъде около 40 000. Тоест, това е намалява, но ако погледнете по седмици, ще видите в май как имахме 8 000 седмично, 9 000, 11 000, 9 000, т.е. макар и много виждаме, много, да е но виждаме пик. Именно втория пик, всъщност той стана. Много е важно. В България икономиката ни, няма значение, ако щете народопсихологията, все още се крепи на две индустрии, туризъм и селско стопанство. Ако туризма е добър в годината. И ако селското стопанство, годината е добра за селското стопанство, България е добре. В момента, макар и малко суша, малко прекалени дъждове, но като че ли селското стопанство върви добре. Никой обаче не може да каже какво стане с туризма. И от тази гледна точка никой няма право да си мисли каквото беше, беше, от тук нататък цвете и рози. По-скоро трябва да се готвим за наистина за трудна есен, може би още по-трудна зима, в това число и по отношение на безработицата, но от тази гледна точка се връщам на предложението на социалните партньори за 50-те мерки. Всъщност, работодателите предлагаха още в началото на кризата да се направи един икономически съвет, къде да бъдат коментирани тези неща. Има призиви за този съвет 3 месеца вече. Никой не знае защо не го направиха. София, не им правя реклама, София го направи. Столична община имаха такъв. Съвет, да. И да ви кажа честно, според мен не сбъркаха. Защо държавата обаче се и на ти и продължава да го прави, в резултат на което се събира някак на друго място 50 мерки, им се сипват на масата и казват, ето ви мерките, не можах да разбера. И там казва да, обаче няма да, сега пари започва, за тях. Да, а знаете ли кое ще е най-интересното? Че в 2020, 2021, 2022 не може да има отговор, няма пари. Говорихме преди вас. За тези малко 13 милиарда и малко. Само с тези 13 милиарда могат да бъдат решени огромни въпроси, които имаме да ги решаваме. Стига да бъдат изхарчени и разпределени правилно. Ето това е въпросът. Защото хората си казва да не потънат ако някъде. Щете, ако някой не ще на инат да направи съвет икономически, нека да не го прави. Айде да направим един съвет, наистина на голяма общност да се обедини в преценката на това и предлагането на идеи за какво да бъдат харчени тези пари, които Брюксел ще ги даде. Но ще ги даде, ако има идея, ако има добри проекти, за които да бъдат похарчени. Защо не да направим такъв съвет? Време ли е на финала на нашия разговор да се увеличи минималната работна заплата? Детските надбавки, ето днес е 1 юни. Във време на криза правят ли се такива увеличения или не? Кризата е много интересно състояние. В кризата много неща, които в добри години, в извън кризисните периоди, въобще никой не ще и да чуе за тях. Няма значение дали управляващи или общество. По време на криза може много неща да минат. В момента прозорецът е отворен. Прозорецът и на общественото очакване и на обществената готовност да поеме, дори ако има и по-тежки стъпки, но срещу тия по-тежки стъпки да има решаване на важни въпроси, обществото ще ги приеме. След 3 месеца може прозорецът да се затвори и тогава ще изпуснем кризата да направим много важни стъпки. Най-малкото за минималната работна заплата отново е време да се помисли да имаме минимална работна заплата, чрез която да бъде насърчавана квалификацията на хората. В момента без значение, ако ще си 20 висше образование да си, на тебе минималната работна заплата е така, каквато е на оле, който не мога да се подпише. Защо го търпим още това? Различен поглед, така да завършим и до нови срещи. Иван Нейков пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.